Спрете да светите, Емиле, спри да светиш! Спирам, бе. Не потъваме, пане, въртам! Давай, пане, давай! Не мога да се... Пане, давай, няма да... Трябва да джопаме. Потънахме, бе! Викате и някой да почне да върти с Завъртете това надясно! Сега трябва да въртим. Кой е виновен? То не мога да потъне много, защото то ще стигне до дъното. Не потънахме. Да, то вече бой. Чакайте малко сега. Така, Значи сега. да. Така, трябва да минете назад, за да мога отпред пак да се дигне. Да. Ай всичките назад. Не всички, чакайте. Не всички. О, да. На мен не са ми мокри. Всичко е потънало. Добре, някой може да се опита да върти с ръката, за да може да стигне до някъде. Не можем никак. Дават, не мърда. Не мърдаме, да. Как да не мърда, бе? Не мърда. Слушайте си, аз какво предлагам? Ако някой спре свети, ще го призная. Събуваме си обувките и излизаме. Да, това е най-добрата идея. Пеша. Друга идея няма. Да. Значи може само един да се събуе да влезе и да издърпа лодката до брега. Не е верно това. Всички трябва да се събуем и да излезем. Теглим чоп. Не. Спли, пълно спли. Не, бе, може да се забуваме и да си излизаме. Емиле, спри да свети. Точно така. Не мога да викнем някой да дойде с друга лодка. Слагам не на брега да ги... Да дойде да ме смъкне. Да. Емиле, спри да свети, ще ти фърва телефона в земята, бе. Спирам. Мале, пак ти не